Никой не обича, когато иска да прочете някоя статия или да погледне новините, да бъде посипан с реклами. Затова днес ще покажа как да се отървеш от тях. Ще имаме нужда от microUSB кабел, микрокомпютър, това е Raspberry Pi Zero 2W, SD карта с памет и ето тази кутийка за Live Approval Factor. Ще използваме Raspberry, за да инсталираме на него Pi-hole, който ще работи като DNS сервер и по този начин ще филтрира рекламите. Чудиш се как ще стане това? Ей, сега ще ти покажа. Когато напишем домен адрес в търсачката на браузъра, ние правим заявка към сървърът, на който се намира. Обаче тази заявка съдържа и домен адреси, които отговарят за зареждането на рекламите. Pi-hole има един голям списък, който проверява тези домен адреси и блокира тези, които зареждат рекламите. И най-хубавото на всичко това е, че е нужна само една настройка на рутера, за да може Pi-hole да работи в цялата ви домашна мрежа. Ако видеото ви харесва и научавате нови неща, ще се радвам много да се абонирате за канала и да ми кажете в коментарите дали искате да научите повече за DNS, DHCP и как работи интернет. А сега, нека да се захващаме с спирането на рекламите. Трябва да сложим операционна система и това ще го направим с помощта на инструмент от Raspberry. Когато изтеглим програмата, избираме устройството, което имаме. Следващата стъпка е да изберем операционна система и селектираме SD картата, върху която ще се запише операционната система. Следващата стъпка е много важно да запомните името и паролата, защото ще ни бъдат нужни по-късно. Свързваме Raspberry към Wi-Fi мрежата и другото важно нещо е да пуснете SSH, защото чрез него ще може да се свържим отдалечено към Raspberry. Когато програмата е готова, слагаме SD картата в Raspberry и го включваме. След това се отваряме терминал или команден ред и пишем ето тази команда, където името е това, което въведохте малко по-рано. Когато влезем, имаме пълен достъп до Raspberry и следва да изпълним командите за инсталацията на Pi-hole. Докато правя това, искам да ви кажа, че долу в описанието ще намерите линк към магазина, от който го купих, и всички сайтове, които ще използваме във видеото. Сега следва да завършим инсталацията, но първо трябва да зададем постоянен адрес на Raspberry. Ще ви покажа как да го направите на рутери Mercusys и TP-Link Deco. След като го направим, се връщаме отново към инсталацията на Pi-hole и трябва да се съгласим с следващите опции. След като приемем настройките, може да влезем в админ панела на Pi-hole. Когато го отворим, ще видим, че през него не минава никакъв трафик. Това е защото трябва да зададем Raspberry като DNS сервер. Това става в DHCP настройките, като сложим IP адреса на Raspberry като Primary DNS. Запазваме тази настройка и вече сме готови. Всичко работи, но работи само в нашата домашна мрежа. В момента, в който излезете от вкъщи или загубите връзка към локалната мрежа, рекламите ще се върнат отново. Но не се притеснявайте, сега ще ви покажа как да ги спрете без значение къде се намирате. За тази цел ще използваме Tailscale, който по сигурен начин ще ни позволи да достъпим Raspberry, което се намира в нашата локална мрежа, без значение къде се намираме. Конфигурацията тук е още по-лесна, инсталира се само чрез един линк и след това трябва да си пуснем услугата. Следващата стъпка е да верифицираме устройствата, на които сме си изтеглили приложението Tailscale, и може да влезем в контролния панел. В него трябва да пипнем някои неща, като първото от които е да си направим нов DNS. Копираме си IP адреса на Raspberry и влизаме в DNS настройките и си създаваме нов name сервер. Втората стъпка е да влезем в настройките на Pi-hole и да включим ето тази опция. Тя ще ни позволи да се свържем с Tailscale и тъй като не правим абсолютно никакъв port forwarding, всичко си остава напълно защитено в нашата домашна мрежа. Докато сме в контролния панел на Pi-hole, искам да ви покажа как може да си добавяте и отделни адреси за блокиране. Аз използвам ето тази опция, която спира абсолютно всички поддомейни на този адрес. А ето от тук може да си добавяте цели листи за блокиране. Сега е време да тестваме нашия труд и да се насладим на интернет без реклами. Свързан съм чрез хотспот от телефона, за да мога да избегна локалната мрежа и както сами виждате, екранът ми е пълен с реклами. Сега ще пуснем Tailscale и да видим какво ще се случи. Рекламите в DNSBG изчезнаха напълно, но аз жената успяха да кешират няколко. Това е напълно нормално и ще се върнем да проверим след няколко минути какво се случва. Отне някъде около 2 минути, но вече рекламите изчезнаха напълно. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам много да го споделите с приятели, на които също им е писнало от реклами. И да се абонирате за канала, така ще може да обсъждаме други интересни технологии.
Благодаря ви, че гледахте до края и ще се видим отново следващият път.